Здравейте! Здравейте на всички! Благодарим ви, че сте тук в този July вторник. Ние сме Изи и Тоцката и днес ще покажем разни нови и един стар проект, като ще говорим за дизайн и типография. Първо да се представим, аз съм Изабела, занимавам се с брандинг може би повече от 10 години вече. Имам доста разнообразни проекти, много обичам да вкарвам илюстрация в моите проекти, много обичам да работя с цветове, ярки, много и да, много накратичко, това е за мене и Тоцката. За мен аз съм Тодор. Учил съм магистратура по шрифт и това са част от работите ми от последните години, което включва шрифт, летеринг, малко калиграфия, малко изделия от материал. Тук само да го мютнем. Да. Работим заедно от около 2 години и имаме доста разнообразни проекти и общо взето гледаме да в свободното ни време, когато можем да експериментираме с всякакви неща, като различни принт техники, арт инсталации, хендпок, татуировки, не знам, всякакви неща, които намериме за интересни. И въпреки, че сме доста различни като начин на работа, подход, мисля, че се стиковаме много добре и сме... Да, и научаваме доста всъщност един от друг и от методите на един и на другия. Да, и сме почти винаги много доволни от това, което правим. Почти, да. Избрали сме да ви покажем 4 проекта днес, като първият от тях всъщност е първият проект, по който работихме заедно през 2001 година. Това е... 2021? Да, 2021. Това е проект за градски брандинг. Аз работих тогава в фирма Into Branding, която имаше офис в Мюнхен, където бях. И работих всъщност по този проект. Беше задание, пич, задание към нашата фирма да направим модерен дизайн, в който да запазим традициите на града. Той се намира в Бавария и е доста така традиционен, да има сериозно излъчване, но все пак да се апдейтне по някакъв нов начин. И поканихме Letter Collective да ни помогнат с типографията. Да, Фрайзинг се намира северно от Мюнхен, едно много малко градче, с много традиции, за една голяма река, която минава оттам и техният герб, това са старите им гербове и актуалния, който беше по време на проекта. Има една мечка, която носи един товар, това е една религиозна така легенда, която много държаха да се запази в дизайна по-нататък. И правих доста експлорации на дизайна на мечките, но трябваше все пак да се придържам към някакви по-традиционни рамки все пак. И това е образът, до който стигнахме. Самата форма на герба е взета от едни форми, която се намира в катедралата. В най-голямата катедрала в града. По средата на герба е реката, която минава през града и тези характерни баварски ромчета и мечката. И това е всъщност финалният герб лого, който се получи. И всъщност много експериментирахме тогава с шрифтове и се чудихме кой би бил най-подходящ, но в крайна сметка решихме, че за да спечелиме питча и клиента ще е по-силно, ако създадем къстъм типография и тогава се обърнахме към Letter Collective, където и Тоцката може да разкаже за неговата част. Първо тук ще кажа, това в ляво, което се вижда е тогавашния актуално лого на града. Очевидно имало е нужда от нещо, каквото и да е, някакъв рефреш. Това, за което шефа на Изи се свърза с нас, беше да създадем първо къстъм изписване за самото име, за логото и това да се превърне в шрифт, който да може да се ползва къде ли не, но да има такова намигване към тези стари изписания, които се срещат навсякъде из града. Шрифтът трябваше да
Много кратък срок имахме. В последния момент решихме, че искаме този шрифт и имаше около 5 дни. Да, затова съм сложил датата там 7 януари. Това е, което получихме първо като ресурс от шефа на Easy. Това е груба модификация на конкретен шрифт. Имахме изискването да запазим разни конкретни детайли, да имаме това намигване, което споменах по-рано към традиции, към стари шрифтове. И това, което направихме с Жаки, в рамките на 2 дни направихме доста варианти, посоки, пробвахме каквото ни хрумна, бяхме го сложили като топ приоритет този проект. Разбрахме, че имаме доста на ръба на финала и трябваше да се отзовем много бързо. Това са първите предложения. След това, след разни обратни връзки, стигнахме до тези, рафинирахме, приложихме го върху това, което Easy беше направила като герб и накрая имахме одобрение на това, отговаряше на изискванията. Това, което след това направихме е да го развием в шрифт, много така basic case, който да покрие нуждите на питча, с уговорката евентуално в бъдеще, ако се стигне до това, да се развие, да се добавят исторически форми, да бъде по-пълноценен шрифт, който да служи за всичките тези приложения, които сега ще видим. Това е последния вариант, който изпратихме и с него работиха. И да, това е вече комбинацията на символът с шрифта, като той трябваше да има много голямо приложение в различни табели. Табели, както и да работи за много институции, като музеи, опери, балети, да се изписват различни послания, иконки. И гербът също служеше като такъв символ, в който да се поставят тези различни надписи. Градът е доста цветен и всъщност сградите ни служиха като цветова палитра за останалата част от дизайна, както и самите сгради, които имат много характерни форми и елементи. Те бяха също основен елемент, който след това се появява в дизайна и и се получава като един лендскейп на града, комбинацията от тези елементи. Това са някои от имплементациите, които показахме на финалната презентация. Те бяха доста, защото имаше много изисквания за много неща. Едно от нещата, които искаха, защото имат светлинно шоу в града, да има мокъп на прожекция върху църквата. И това е накратко за проекта. За жалост не го избраха, защото им се стори прекалено сложен и че има прекалено много компоненти и някакси така малко се оплашиха и не се реализира, но това ни беше така първата среща работна, в която имахме възможност да работим заедно и затова решихме да го... без да се познаваме, кой знае колко тогава. Без да се познаваме почти, Добре, следващия проект, който ще покажем се казва По пътя на теснолинейката. Това е нов проект, който... На Сдружение Трансформатори. Точно така. Бяхме поканени от Студио Комплект да работим по него. Това се случи по-рано тази година и сега, буквално преди дни, видя бял свят, появи се, вече започва да публикува съдържание, да кажем. Тук сложили сме рамки, които имахме от началото. Трябваше да говори на широка аудитория, да се употребява от хора, които не се занимават с дизайн, да бъде така лесен. Трябваше да спазим цветовете на влаковете, които са червено и зелено, да подберем шрифтове, които имат българска кирилица, четими, ясни. И последното е написано, защото вече има един друг проект и да не се бием с него по никакъв начин.
Това, което показваме тук, са част от разработките, които имахме по пътя. Има много варианти за лога, за дизайн система. Някои така стигнаха до финална презентация, други просто отпаднаха. В крайна сметка показахме 4 посоки на клиента, от които категорично се избра ето тази. За нея първо от знака започваме. Това е един символ, който показва ширината на релсите. Благодаря ти. Това го комбинирахме с буквата Т. Стигнахме от този синтезиран знак, който показва релси, път, Т за теснолинейката и този символ. Направихме къстъм изписване, което да бъде ясно, четимо, таймлес бих казал. Подбрахме шрифтове, които да отговарят добре на изискванията, да има българска кирилица, да са безплатни и свободни за ползване и така нататък. Това го избрахме като заглавен шрифт. Спряхме се на него, защото има така едно леко по-старовремско усещане. Има и това техническо също усещане, което се вижда в вклиняванията в детайлите на буквите. Другия шрифт за основен текст също го избрахме по подобен критерий, да има това неперфектно и технично, благодаря ти, усещане. Той е monospace шрифт. Те обикновено са такива. И за останалата част от дизайна използвахме пътя на теснолинейката, буквално, като създадохме една абстрактна карта, която много лесно се създава просто от квадратни форми и маркираме основните стирки на теснолинейката по нея. Взехме различни символи от карти, от които след това направихме много патерни, които също се използват по много свободен начин върху тази карта. Идеята беше да бъде нещо, което лесно може да се използва и да се създава, затова от тези квадрати могат да се създават всякакви форми, които да представляват тунели, природа или други елементи, които може да срещнат по пътя на теснолинейката. И да, това са някои от имплементациите, които направихме. Една от задачите беше да създадем табла за музей, който ще отвори по-късно тази година. Това са първоначалните ни варианти, все още не финалните. Имахме няколко предложения за мърч. И как се държи в различни медии. И друго, което трябваше да направим, беше едно basic дизайн ръководство, което, в което включихме всичките елементи от дизайна, как се използват. Това е. Да, и може да последвате проекта в Facebook и в Instagram в момента. И да, ние с интерес следим как ще се развива и какво ще се случи с него. И да минем към следващия. Следващия проект, който показваме, е именно фестивала 48 часа Варуша Юг. Това е много любим наш проект. И фестивал за посещаване също. Работихме миналата година по третото издание, като задачата ни беше да направим визуална идентичност и визията на фестивала тази година. Защото до този момент той нямаше много идентичност. Всъщност нямаше никаква идентичност. Като рамки бих казал, че ни дадоха така доста свобода, много приятно се работеше с тях. Пълна свобода, да. Да, пълна свобода наистина. Тук пак минаваме през работен файл, в който показваме част от разработките ни. Някои стигнаха до презентация, някои отпаднаха. И в крайна сметка се стигна до това, което показва Варуша през деня. Само да допълня, Варуша е град в Велико Търново. Квартал. Комбинира
комбинираме слънцето за деня, луната за нощта и понеже се случва в рамките на 48 часа, имаме 2 слънца и 2 луни. И стигаме до този знак, който освен това работи и като едни палави очички. Да, също така нямахме, нали, за този проект никакъв бюджет, нито да закупим шрифт, нито да направим такъв. Но все пак много ни се искаше да има нещо по-характерно и тъй като темата на фестивала тази година беше река Янтра като архитект на града, много ни се искаше по някакъв начин нея да я вкараме в дизайна. И също ни се искаше да нещо в типографията да бъде по-актуално. Актуално, специално, нещо къстъм, което да бъде по някакъв начин уникално. И това, което направихме е с един прост ефект, приложен върху шрифт, който можехме да ползваме. Да придадем това движение на водата, тази вибрация на фестивала. По безплатен начин. По безплатен и бърз начин, да. И това е всъщност резултата. Имахме визии за през деня и през нощта. Имахме доста неща, които трябваше да направим. Правихме програми. Освен тази голямата програма, направихме иконки, които съпътстваха всяка тематична програма и които се комуникират с логото. Които, между другото, също се превърнаха в шрифт, защото този гигантски текст, с който трябваше да работим, който се променяше в движение, просто използването на шрифт ни помогна ужасно много да си редим, да променяме бързо и лесно. Да, създадохме и заедно с NoPoint, създадохме и тази джобна програма, която беше всъщност може би най-голямото предизвикателство, защото беше ужасно много текст, който трябваше да събереме на А3, плюс карта на квартала и маркиране на всички точки. И специфична печатна техника. И много сгъване от много хора. И това също, рязане и изгъване, в което и ние се включихме и много, не ми идва думата, доброволци. Тук пак показваме други материали, които сме направили, които сме работили. Едно нещо, за което не помислихме, когато правихме шрифта, е, че Илина, момичето, което се занимава с социалните медии, не работи на илюстратор, а работи на iPad и в крайна сметка ние правихме хиляди постове, защото тя нямаше как да ги направи на нейната програма и правихме заглавия и постове много. И това беше нещо, което решихме, че ако работим до година в фестивала, трябва ни шрифт, който да работи навсякъде, без нужда от софтуер или от някаква специална програма. И тук преливаме в следващия проект, който показваме. Това е тази годишното издание на фестивала. Четвърто. Много, същите рамки имаме. Даже мисля, че имахме още по-голяма свобода. Просто ни казаха, направете каквото искате. И това ни беше брифа общо взето. Отново експериментирахме с различни неща. Пробвахме Това са част от нещата и всъщност това е финалното нещо, което се получи, което отговаря на манифеста на фестивала, който беше нагоре, надолу, далеч по-близо, като тук се има предвид не само като географски ширини далеч по-близо, ами също като човешки отношения, това, че се виждат различни перспективи, различни връзки се правят между хора, общини, институции и искахме да покажем тази свързаност на много различни неща, като използваме тези патърни, които по някакъв неочакван, нестандартен начин се свързват едно към друго и отиват във всякакви изненадващи посоки. Както и се случва на фестивала, като отидете там, просто се загубвате в ходене навсякъде. Още от началото, когато мислихме по визиите, бяхме решили, че искаме да използваме
шрифт, който има много широки и много тесни букви. За съжаление такъв безплатен на български с кирилица няма. Затова решихме да вземем един open source шрифт, да му вземем главните букви, да подберем конкретни широчини и черноти и да създадем нашия шрифт, също open source, в който това става възможно по много лесен начин. Просто главните букви са много широки, редовните букви са много тесни и за цифрите намерихме начин как това да стане. Защо не се сменя? Да, него го използваме за заглавия, а пък за основните текстове също имахме това предизвикателство как да ползваме шрифт, който да е свободен за ползване и да има българска кирилица по дефолт. Да, за да може на всякакви устройства да е българска кирилица. Да не се влияем от OpenType функции или разни неща, които не във всеки софтуер и не във всяко устройство могат да се контролират. Стигнахме до 359 Sans, който е първият шрифт, който аз някога съм правил. Това ми е дипломната работа от академията. Иначе да, както казахме, Everybody е безплатен. Това е QR код, с който може да го свалите. Да, в шрифта също искахме да заложим това за близко и далечно и тази динамика, която има цялата визия. Да, това ни беше концепцията още в началото да ползваме такъв шрифт, че много пасва на манифеста и едновременно е четим, работи и може да се така палавее с него, да си промениш както прецениш. Цветовата палитра отново е ден и нощ, като сме вкарали малко огнени цветове и в деня и в нощта, защото който е бил в Търново август месец, знае колко е горещо и искахме по някакъв начин и това да пресъздадем. Използваме много основни форми, които също са вдъхновени от града, от деня и нощта, от кривите къщи в Търново, стъпалата, природата. И всъщност комбинираме всички тези форми по най-различни начини, за да получим тези връзки и тези различни перспективи, като освен декоративен елемент, те служат и за подложка за текстове, за социални медии или за други имплементации. И това всъщност са финалните до момента визии за деня и за нощта. И това е последното нещо, по което работихме. От един месец започваме да експериментираме с Creative Coding и се надяваме с помощта на момичетата от Rollups. Направихме тези тестови демо, може би интерактивни инсталации, които се надяваме да се случат на фестивала в някакъв по-голям мащаб, които се активират от движението на ръцете и се сменят различните форми от дизайна. Това е едната от инсталациите. Другата също се активира от ръка, която променя всъщност размерите на шрифта, когато минавате през камерата. И да, това е от нас. Благодарим.